Аз съм подготвил цялата тая дандания, която беше за 9 кадъра. Всичко на всичко. Подготвил съм ви 9 слайда, които са много така показни, спомагателни за това, за което ще си поговорим днеска. Целта на занятието, както знаете, не е толкова да обясня кое как се прави, а по-скоро да евентуално да влезем в някакъв диалог и да си кой каквото му е интересно да пита в посоката. Всичкото нещо, което ще разкажа, ще бъде от моят скромен опит, който съм натрупал през последните 20 години. Къде е по-активно, къде е по-малко активно. Ще ви разкажа за процеса на идеите, процеса на раждане на идеите, изпълняването им, как се градят. Дълги години аз самия съм се чудил как една идея възлиза, какво се случва с нея, как бива култивирана, защо излиза, защо едни хора умеят да го правят това нещо по-добре от други, на какво се дължи, какъв е въобще целият този процес. Да кажа, че съм го измислил, не съм го измислил, за жалост, на 100%, но с течение на годините, може би колко по-бели косми се появяват в брадата ми, толкова повече ги усеща, човек ги усеща тия неща, били моята брада, било от нечия друга. Наистина, ако някой знае рецептата за измислене на идеи, много ви се моля, и се в момента споделете с мене. Аз съм достигнал до скромното заключение, че една идея не стига. Не стига просто нещо да се роди и да го изстреляш в пространството, надявайки се или целейки то да бъде разбрано и каквото и да било. Колкото и да е клиширано, всичкото нещо се случва само и благодарение на страшно много труд. Страшно много блъскане. Всички казват, за да успееш, трябва да се трудиш. И това си е баш така. Което ще рече, че една идея изкристализирала в нечия глава, на някое място, на някоя салфетка, туалетната, това ще го изтриеш, не е достатъчна. Трябва да бъде подкрепена от страшно много неща. И най-вече страшно много труд. Има много по-умни хора от мене, които са го измислили и са го решили и са го казали това нещо и са написали даже разни диаграми с цветни кръгчета и чертички и всякакви такива неща и са казали как се случват нещата в творческия процес като цяло от създаването, че после го гледаш, пък първо го миришеш и така нататък. Много е деликатно, не съм аз човека, който го измислил това нещо със сигурност. Аз мога, както ви казах, да го кажа така както ми се е случвало на мене през годините. И това е, фащаш едната ръка, слагаш се на главата, като не стане, фащаш другата, слагаш се на главата, подпираш се на бюрото и така докато не се получи. Наистина. Нещата стават с мислене, много здраво мислене. Имаш идея, тя се включва, но става с мислене. Което ще рече, че освен тука, нещата случват и тука. И следват много здрава и твърда логика. За мене, аз съм се убедил с течение на годините, че нещата са в много строги правила. Сигурен съм, че и вие сте на същото мнение. Сега мишката що не върви? Ето. Едни от най-строгите правила, всъщност няма по-строги правила от тези на математиката. Абсолютно всичко на тая планета е математика. Аз съм класически двойка жия по математика, съвсем откровен. Винаги съм имал само двойки по математика. Просто защото съм по друг начин настроен човек. Но въпреки това, абсолютно всичко на тая планета, абсолютно всичко свързано с материалния свят на тая планета е подчинено на математиката и съответно абсолютно всичко свързано в нематериалния, идеите и всички тия неща, въобще абсолютно всичко, което трябва да се случи, се е свързано с математиката. О, вижда се. Всички знаем за Фибоначи, нали? То е от ясно по-ясно. Не знам дали... така като вървя, тук не ви са пречка много, нали? Пречка не са, ще сидя тук. Егона! Числа с многоточие. Видиш ли числа с многоточие? Виждат, бягай! Знаем за числата на Фибоначи.
че всяко сбора от тези две е следващото. 1 плюс 1 е равно на 2, 2 плюс 1 е равно на 3, 3 плюс 2 е равно на 5, така и така и така и така. Ти беше Минкова на въркшопа във Варна и сигурно вече той ти е до тука. Може да се подребнеш. И всъщност това е реда, това е математиката в нещата. Много добре знаем всички, които занимават с портретна, с бюти или с който и какъв тип математика. Срещали сме как носа се равнява на окото, окото се равнява на ириса, на това, на ухото, разстоянието в лицето. Хоп, ето ви красиво лице. Някой умен човек е решил и е казал, че ето този закономер с 1,618 и така нататък, вече други цифри не си правят труда да ги помня, е така нареченото съответствие, златно съответствие в цялото човешко тяло, в цялата природа, в абсолютно всичко красиво на тая планета. Дали граничи с някаква дървена философия, философия или какъвто и да е друг тип философия, не мога да кажа. Доста е абстрактно. Но е вярно. Всички знаем за златното сечение, спиралата на Фибоначи и така нататък. Иначе нямаше сте тук, ако поне не сте чували за тия неща. Започвам от тази твърда и суха материя и по-нататък 100% ще отида в нещо много абстрактно, сигурен съм. Всички ние имаме страшно много идеи и ще достигнем до момента в това да имаш идея, да си я отработил по качествен начин и да имаш възможността да я реализираш. Защото ние всички ставаме с една идея сутринта, казваме, страшно ще го снимам, това ще бъде жестоко, ще ангажирам 100 човека, отиваш, ангажираш 100 човека, намираш, ходите, снимате, мъкнете лампи, чудеси, измисляте обективи, ходиш, взимаш от приятели, връщаш им услуги, продаваш си бъбрека и така нататък. И в един момент, след като си направил всички тия неща, снимал си, пък то няма нищо общо с това, което си измислил сутринта. Което ще рече, че има един друг етап, по-нататъшен, в който това, което си измислил, трябва да се умееш да го реализираш практично. Това вече идва с рутината, с професионализма, с белите косми и с подобни други неща. Няма да ви отекчавам много с математика, но искам да ви кажа, че абсолютно всичко с това, което се измисля, е подвластно на това. Заставаме и гледаме една фотография. Хората, които нямат окото, нямат нашите знания като фотографи, като естети, като артисти, художници или каквито и да са, те виждат и тя им въздейства. Не могат да намерят логиката и по какъв начин се случва това нещо. Нали? Това си е така. Но ние, като фотографи, като математици, ние знаем защо е така. Знаеш, защото този крак е тука, тая глава е тука, хората са застанали в тая геометрия, в тая композиция, с тия обежни точки, с тая водеща линия, с абсолютно всички тези тонални, цветни и всякакъв вид други динамики. Ние го знаем това нещо. Когато дойде при нас клиент в рекламата и каже, искам това нещо да въздейства по този начин, ти знаеш вече, на базата на математиката, че тази глава на тази жена или нещо друго нейно нещо, трябва да бъде положено в този ъгъл на картинката и да следва тези геометрии, тези движения, тази посока, тази тонална динамика, тези цветове, за да може да въздейства по правилния начин. Това е закон. И когато дойде клиента при тебе и ти каже, засними го това така, ти ще му кажеш, това нещо няма да въздейства вече така. То ще въздейства излишно сексуално, примерно. Затова ще го направим черно-бяло. Ще оберем телесния цвят. Вече работим по друг начин. Черно-бяла фотография в рекламата, то е много виж пилотаж. Колко такива сте виждали последно време? Малко. Ще ги няма. Някой седнал да направи нещо по въпроса с математиката на тая планета и видял, че от един ствол на определено разстояние се получават два ствола, на още по определено разстояние се получават 1 плюс 2, 3 ствола или не ствола, такова, клони, да. Над еди си кво, на еди си кво, на еди си кво. Решил, че ако тук е имало 14 венчелищчета, след еди си кое въртене ще бъдат 8, пък след еди си кое въртене ще бъдат 3. Нали, не ги знам, измислям си ги точно това нещо. Но има милиони неща, примери в природата, които доказват тези ни работи. И ние като хора, наблюдатели, фотографите, ние трябва да ги виждаме тия неща. Трябва да полагаме максимум усилия, за да ги виждате. Аз съм така.
Аз не мога да не го виждам това нещо. Прави ми рязко впечатление. От тук си седи и виждам обежната точка там между пламката и Вирджиния, как са застанали, на него му блести главата, идва ми в акцент и веднага ми, малко ми си ми крив, облегни се малко назад. Нали? Той е рефлекс, това е рефлекс, който ние градим с течение на годините, виждайки е такива неща. Но обаче, освен да ги видим, трябва да си ги обясним. Трябва да знам и да търсим логиката, трябва да търсим математиката в тях. Трябва да търсим защо е така. Имаше на времето една страхотна книга, професия модел. Не си спомня кой беше изданието, кой беше това. Бяха издали на български, бяха написали страхотни интересни неща в тях и бяха обяснили защо тази поза на модела въздейства така. Много по-добре от тази поза, примерно. И в тези обяснения имаше математика. Аз самия, ма това ви говоря за преди 15 години, вече наистина си спомням преди колко време я бяха издали тази книга. Ако някой има, нека се порови в нея. Бях си взел 4-5 броя, за да ги раздам на моделите, да им вливам мозък в главата. Ня, не стана. Каса пердута, нали? То е ясно, че няма стане. Едно изключително нещо, дълги години съм се чудил, как може той да прави страхотна картинка, а пък той да не може. След като те нещата са ясни. Поглеждаш едно нещо и то е ясно как е заснето. В годините, в когато си носих фотоапарата през рамо, това е преди 15 години, всеки ден, имах навика да отивам до едно, аз съм от Варна родом, говоря за преди 15-20 години, когато нямаше толкова много списания, чужди. И набора и достъпа до качествена фотография не беше толкова лесен. Нарамах си фотоапарата на раменцето, чантичката, това. Излизах си всеки ден, отивах до една будка, взимах си френското фото, което си го бях поръчал преди 2 седмици, за да дойде. Купувах си го срещу 11-12 лева, много пари. Отивах на едно заведение, взимах си биричката, сядам си 5 часа, ако видя някой баба или някой стар дядо или някой котка да прескача, някоя мишка, пац я отстрелям с дълго фокусния така. Но си седя така и си отварям списанието, френското фото, само го разглеждам, защото не разбирам френски бъкъл. И си го разглеждам, гледам смазващи картинки там. Всички знаете френското фото, какво е. В смисъл, те всичките фото са хубави, но френското фото беше малко по-особено и беше по-артистично от всичките. Другите са малко по-комерциални привкус имаха така. Но както и да е, френското фото, отваряш го и гледаш картинката, гледаш един портрет страхотен. Ако разбираш малко, виждаш как върви осветлението. Побляскът в очите, стар китайски номер, виждаш какво осветление е подредено, как е направено, какво се е случило, как го е отдифузирало, защо е това така, колко е остро. И ги виждаш тия неща. И кажеш, бе, Мегуна, Егуна, защо всички хора около мен не го правят? А го правя примерно само аз или още един приятел. Или защо този, който го има там, го е правил, а пък другите не могат да го правят това нещо. Преди 5 години си дадах отговор на този въпрос. Близо 5 години. Усета. Само усета е разликата за нещата. Сега някой ще каже, той е усет, ти го е дал Господ, или мама, тати, или нещо такова. Не е така. Този усет се гради. Значи аз ставам всяка сутрин, и гледам първото нещо, което виждам, как чайката се изцъкала на балкона ме. Обаче, он е образ, който работи в леярна, се събужда и всяка сутрин, като излезе от вратата си, вижда Сикстинската капела. И да отиде да разгледа това нещо, е точно е това разликата. И това нещо му се трупа, той живее там, примерно. Няма значение дали е там, дали е в Флоренция, дали е в Рим, дали е в Париж, дали е такова. Това е там. Той го вижда всеки ден. Ама умрял конда беше, нали, такъв беше лафа. Той ти се набива в главата, този усет ти се изгражда. Няма как да искаш от мездра, някой без да искам да обидя никой наистина, да отиде и да направи нещо като някой, който е... Кажете някое красиво място, нали, не мога да се сетим, защото са много. Ето, нали. Който е живял цял живот в Флоренция, няколко поколения и те го блъскат нещата в главата. Това са хиляди години, които са стотици години, които са му са трупали на него, на баща му, на баба му, на през пето коляно.
Това нещо се трупа. Усета се гради. Усета се гради по много различни начини. Гледаш правилните филми, четеш правилните книги. Гледаш правилните неща, пътуваш. Ако някой ме попита, много често хората ме питат, как си зареждаш? Откъде ти идва тая енергия да мислиш такива неща? Пътуваш. Само това. Може да пропътуваш от тук до Люлин. Такива неща може да видиш метрото. Но пътуваш. Разбираш, това ти е твоя... Имаше там някакви психолози, които пишат по книгите, всеки път се прибира по различен път от дома си, нали? От работа до вкъщи, нали? Да минаш кой не съж, да не затаковаш. Да не забиваш. Пътуване. Това е истината. Значи може да имаш много кратко пътуване, може да видиш две тревички и едно мизохарче, но ти ще го видиш. Това е цялата работа. Та, да се върна. Усета се гради, нали? Аз харесвам това. Това, хора, е фрагмент от Моисей. Това е коляното на Моисей, нали, тая велика скулптура. Фрагмент от Моисей с брадата и това нещо. Еми, гледай за какво става въпрос. Майтап ли си правите, гледай. Нали, аз харесвам това, той харесва това. Някой харесва полък или каквото ще да е, нали, това е полък, ясно. Всеки си има някакъв усет и на базата на това си изгражда това разбиране и това различаване от другите. Аз съм имал късмета. Ето вече, примерно, при мен е другото нещо, което работи до голяма степен, е това, че аз съм любознателен човек. Изключително любознателен човек. Доротея тук, кака ми дори ме познава, от е толкова голям. С нея съм от 5 годишен по театрите. И съм страшно любопитен, любознателен човек. Аз искам да поемам всичко. Искам да знам той какво е. А той какво е? А той що е синьо? Е такива неща. По този начин съм устроен. И дълбая страшно много. Винаги съм дълбал. До ден днешен и продължавам да чукна дърво, да не ми се налага, да не се случва да спирам да съм любознателен, да търся някакви работи. Защото има едно много интересно нещо, което е характерно за българите, за съжаление. И не само за нас, за балканския народ и плюс някои азиатски народи. Особено в наши дни, ти заставаш и със този си палец в Инстаграм, решаваш съдби. Буквално. Ти си презадоволено гадно копеле. Просто постоянно гледаш, той съм го виждал, той го знам, той ще го направя. Ставаш, нашето общество в наши дни вижда толкова много количество информация, с лека ръка го маха и не може да и не анализира. Тези неща не му влияят, а не е така. Би трябвало да се гледа. За съжаление имаме този потребителски поглед на нещата. Нямаме го и това нещо ни нарушава, ни съсипва усета. Градението на усет, нали? Не самия усет, но градението на усета. А всъщност това са, всяко нещо си заслужава вниманието, всяко едно нещо, независимо, може ти бъде да се доповръща от него, обаче ти заслужава внимание. То ти въздейства по този начин. Много е важно да се натрупват нещата и да се изгражда. Чакай, че аз си е тука. И да се изгражда усета. Когато опре до задачка, до идеята, до изграждането на идеята и на тези неща, той що е бяло на тол? Нещо съм искал да сложа, ама... Както е. Идеите са няколко вида. Както ви казах, не съм аз човека, който го измислил това нещо. Това са нещата, по които аз съм работил, по които ми се случват при мене. Идеята от инспирация, както ви казах, седя, гледам една баба, тя ме инспирира, прибирам се в студиото и заснемам най-красивия бюти портрет на млада красива жена. От къде на къде? Нали? Да не влизам в подробности, моля ви се. Нали, но... Това нещо те вижда и те инспирира. Виждаш нещо и те инспирира. Сега е момента да ви пусна едно нещо, което може би повече от вас са го... Ей, сега ще ми трябва звук между другото. Което повече от вас са го виждали, най-вероятно. Беше, ама вече го нямам, за съжаление. О, супер, извинявай, това трябваше да го пуснем. Един звук имам. Пускам едно кратко филмче. Филмче, което на мене ми е въздействало много.
Сигурен съм, че всеки от вас има такива неща, които му въздействат. Нека да го изгледаме в тишина и после ще продължим. Когато става въпрос за инспирация. Ако кликна два пъти ще тръгне, нали? Това е една комерциална работа, както видяхте, за Луис Витон на Бруно Авелан, любимия ми комерциален режисьор, в смисъл рекламен за реклами. Едно от най-тънките неща е да лашнеш публиката си, хората, в правилната посока на база усещания, на база емоция, на трепети и всякакви такива въжделения, използвайки тия сухи, т.е. сух материал, каквото е математиката. Много от идеите, които хората получават, които аз получавам, които ми се случват, идва от някаква така инспирация. Може да бъде най-различна. До ден днешен не съм разбрал точно определена рецепта. Както ви казваш, гледаш бабата, виждаш това, получаваш съвсем друго нещо. Съвсем в друга посока те люшва неща, работата и измисляш съвсем ново нещо. Като рекламен фотограф, за мен едно от най-големите предизвикателства е да изпълня нечия задача. Идва при мен клиента и казва, виж, тук имам едни маратонки, заснеми ги и накарай хората да си купуват повече от тях. Нали, съвсем образно казано. Клиента може да бъде абсолютно всичко, може да се простре до толкова абстрактни работи, че сега даже само в момента, в който замислям и леко с шашка маса ми, какви най-различни предложения съм получавал. Така че големия майсторлък идва в това да успееш, когато имаш задание, втория ни вариант, идея,
действайки, било сам, било в екип, било по някакъв начин провокиран, да можеш да създадеш идеята по задание. Това нещо е нещо, което с течение на времето започваш да го правиш все по-добре и по-добре, просто защото е въпрос на рутина. Както ви казах в началото, сядаш, хващаш иглата с ръце, имаш задание, след малко ще видим по-нататък пътя, по който се минава, когато имаш задание, и измисляш идеята. Това е друг тип идея. Идеята от обмен на информация е, когато аз сядам с Жорко и Борко и започваме да коментираме, да чепкаме някакъв материал. В процеса на работа аз забравям кой е Жорко и кой е Борко, бъркам ги непрекъснато, но в диалога, това, което потенциално правим с вас, сигурен съм, че докато аз ви говоря, ви имате милиони въпроси вече, към самите вас, към мене, към бизнеса като цяло, е идея от обмен на информация. Аз ви казвам нещо, на вас ви идват други идеи, някой си тръгнаш от много идея. Това е третия вид идея. Независимо каква е идеята, за да може тя да бъде както трябва, да бъде издържана, тя трябва да бъде подкрепена с нещо. Не може да дойде някой да каже, абе ти знаеш ли, че аз отутре мисля колата си да карам с въздух. Страхотна идея. Малко стара, но е страхотна идея. Трябва да бъде подкрепена. Аз като фотограф, класик, като човек, който имам цялата си култура и цялата си този усет изграден на базата на театъра и на базата на този свят, който, нали, както знаете, е съвкупност от милиони други неща, трябва да имам, по принцип се осланям на много класически устой. Универсалните символи. Не мога кажеш да дойдеш днес и да ми кажеш, бе, знаеш, че от този ден нататък да убиваш хора е добре. Сега ако нали не е война. Си имам теория по този въпрос. Няма да ви отекчавам с нея сега. Няма как да стане това. Защото това не е устой, това не е класически символ. Всяко нещо, което се роди, трябва да се бъде базирано на нещо, което се е случвало, което го е било, което го е минало. Това е смъртта на киборга. Тая картина. Това наистина е киборг. Обърнете внимание обаче с какъв похват и на какви устои е базирана. Тя е базирана на Караваджо. Няма как да не я харесаш, въпреки че е киборг. Караваджо нерде киборг. Когато човек се подкрепи идеите по абсолютен, тотален закон с нещо, което много трудно може да бъде оборено, успеха му се покачва неимоверно. Аз мога да ви, за всяка една от моите фотографии, които така пускам публично, които не са толкова, нали, само маратонка заснета, не са толкова съвсем комерциални, имам стотици, айде десетки, да не кажа стотици, десетки устои, върху които те се градят. И затова като я видиш, трудно ще обориш. Ще кажеш, не си е композирал добре, защото или пък той е крак много крив. Обаче, въпреки, това ти харесва, нали? Трябва да си го измучиш от пръста, това да го кажеш. Не само с моите, въобще с фотографиите. Аз говоря за моя случай, с моя класицизъм, който по принцип си го нося в моя тип снимане. Трябва всяка идея да има устои, независимо какви са. Може да са устоите на Полак, които... Ако на Джаксън Полак картината мога да кажеш, че устоя с тези всичките заврантулки, но е. Така че... Но, при едно от най-важните неща при създаването на реклама е кое мислите? На базата на това, което виждате. Конете. Много правилно. Класически устои. Ето ти класическа устоя, нали? От ти по-устоя никъде. Всичко се базира на това. 10 коня, 20 коня, 2000 коня или там, не знам, че има повече. Да, има и магаре. Ах, къде е магарето? Нарочно съм сложил едно магаре. Къде е магарето? Да, естествено, много добре, не, аз съм го сложил, знам къде е. Опитах се да търся, имаше едно, дето много мязаше на магаре.
Да. Е, това е магарето. Как ти иде? Добре, аз колко разбирам от коне, според вас? Много малко. Иво тук разбира повече, очевидно. Съответно, той има по-голяма, по-богата обща култура от мене. В посока коне, магарета и техните атрибути. После не мога се отървеш, има, вижте как говоря за тебе. Край не мога се отървеш. Добре. Отклонение лекичко. Идва ми задача, било то от рекламна агенция, било то от клиента директно, било от когото и да било друг на тема коне. Аз трябва да снимам 12 листен календар за коне. Какво разбирам аз от коне? Как решавам аз, че мога да заснема конете по еди си кой начин, от еди си коя гледна точка, еди си кой такова? Няма как да го знам. Освен ако нямам така богата обща култура. Извъртя го, нали? Затова, това, което е едно от най-важните неща в създаването на реклама, това е проучването. Спор няма. Няма как аз да разбирам от коне до такава степен, че да мога да бъда адекватен на тези 12 кадъра или на тази колекция от бански костюми или този тип маратонки, които са вкарали милиони, да не кажа милиарди в създаването на тези мрежички, тази гума, тази подметка, тия подскачащи джаджи и така нататък. Ресърчи, проучване. Няма как да ги разбирам аз тия неща. Това, което аз мога да направя, освен, както преди малко разбрахте, че книги трябва да се четат, да трупам култура колкото се може по всяко време, било то пътувайки, разглеждайки неща, да бях се родил в Флоренция или така нататък. Но всичко това нещо е въпрос на проучване. Всяка една задача. За да може идеята ти да има тези устои, да има тази адекватност на задачата, да има правилната посока, да не се окаже така, че рекламираш маратонки, пък после клиента почва да продава картофи. Нали? Всички тия неща се базират на едно много стабилно проучване. Човек трябва просто да седне, да се насочи и да разбере кой кон какъв е. И кой е магарец в цялата ситуация. Проучването е едно от най-важните неща. Затова в повечето случаи аз, както и много колеги въобще, работим в екип. По-нататък ще обърнем внимание на екипа, какво се съдържа в една класическа фотосесия. Последния, между другото, един от последните пъти ми се случи класическа фотосесия с най-големия екип, който съм виждал някога. Над 30 човека. Само екип на това. Но после ще ви разкажа за това. Та, разбрахте за проучването и за наиво нещата. Едно от най-важните неща е, когато аз реша, че това ще ми е коня, това ще ми е картинката, това ще са ми 12-те кадъра и това ще се случва, е да ги дам на Иво и да разбера дали съм прав. За целта трябва всяка една картинка, знаете много добре всички, на базата на точно това, което си говорихме за този усет, къде съм роден и какво, имаме различни възприятия за красивото. Въпреки че всички неща са базирани на универсални символи, на извечни неща, които са трупани с годините, ние имаме различни възприятия за красивото. Било то логични, било то емоционални. И за да може един човек да разбере много правилно и много ясно какво смята аз да му заснема и как точно ще го направя, по какъв път ще мина, какво ще се случи и така нататък, абсолютно всичко трябва да бъде визуализирано. Дълги години аз имах по принцип такава ми е паметта. Всичкото нещо го култивирам в главата си и най-накрая го изсипвам на хората в екипа устно, вербално и те се фащат за главата какво точно се случва. С течение на годините, колкото повече започнах да работя по-обемно, с повече хора, с по-големи продукции и така нататък, се достигна заключението, че всеки дребен детайл трябва да бъде описан. Трябва да бъде описан, трябва да бъде синтезиран, трябва да бъде визуализиран. Трябва да бъде показан на други хора, за да могат те да ми бъдат коректор на мене. Да мога да разбера прав ли съм, защото извинявайте, ама на тия маратонки ще им изхарча 2-3 милиона. Така че, нали, не мога да кажа, кеф има. Нали? Защото съм роден в Флоренция. Трябва това нещо да бъде визуализирано, трябва да бъде скицирано под формата на сториборд, гледни точки, на екипа да бъде обяснено какво ще се случва, как ще се случва, откъде ще върви, как ще върви. Абсолютно всяко нещо трябва да бъде разчертано, направено, за да можем ние да знаем
в правилната посока ли сме. Освен ако не правим нещо артистично, което, нали, не е това, което правим. В случая ние работим върху рекламна задача, участват пари, участва отговорност, участват хиляди неща. И затова е нужно абсолютно всяко нещо да бъде визуализирано и да бъде предадено на някои коректори, под каквато идея. Всякакъв вид коректори има. Единият бил художник, другият бил график, третият бил отговорник за лейаута, четвъртият бил еди си какъв. Учи Шаренко. Това е продукцията. Опираме до продукцията до момента, в който трябват нещата да бъдат реализирани и да бъдат качествено направени. Сега, базирано на продукцията, базирано на работата, базирано на опита, на мястото, на което се снима и където и да било друго, продукцията може да бъде много различна. Много набързо ще ви разкажа за всеки един какво се случва, кой и какъв е. Последния път, когато работих, беше преди 3 седмици в Щатите. Супер много сериозна, много тежка продукция. Имах на главата си 30 човека, които управляваха цялото това нещо. За една фотосесия това е почти немислимо за нашите географски ширини. Започваме с продуцента. Много често в България продуцента е фотографа. Това е човека, който организира нещата, решава как да бъдат снимани, обажда се на всички хора, селектира ги, решава кой ще ми е фризьора, кой ще ми е гримьора, какво ще се случва, къде ще се случва, каква е локацията. Дори много често се занимава с неща, дето изобщо не му е работа да се занимава. Но по принцип в нормалния свят има продуцент, който се занимава с тия неща, за да може фотографа да бъде артиста, да бъде човека, който създава качествената картинка, да мисли само за това, да се занимава с неговите работи и да не се занимава с други глупости. Арт байера е една птичка, която определено няма почва у нас. Арт байера е човека в рекламната агенция, който е човека, който избира кой точно артист ще изпълнява дадената задача. И съответно той е закачен към тази задача и присъства през цялото време с него. Което ще рече какво? Арт байера е човек, който разбира ужасно много от фотография. Изключително много от фотография. Бях се запознал, това съм го разказал на много хора, пак ще го разкажа. Бях се запознал с една девойка, Дженифър, в Нью-Йорк, която в момента трябва да е на 35, мисля, че. Супер сладорана, готина, открехната, много свестна мацка. Тя е синьор арт байер. Да. Тя е синьор арт байер. Стана ли? Мерси, Жорен. Жорко. Старшия ми е синьор асистента ми. Той ми е синьор асистента от 13-14 години при мен. От такова парче ме се огледам. Синьор арт байер в Publicis New York. Publicis, рекламната агенция Publicis New York е може би агенцията на агенциите, генерално на тая планета. За да бъдеш senior art buyer там, значи ти трябва да разбираш от фотография достичка. И така се оказа, че тая дама е до ден днешен човека, който не е фотограф, който разбира най-много за фотография, който аз съм срещнал при живота си. Тя толкова разбира от фотография, че разбира повече от 90% от фотографите, които познавам. До такава степен. Това е човек, който гледа хиляди фотографии ежедневно. Хиляди артисти. За да може тя да вземе решение, когато се изхарчат тия 3 милиона, за които ви говорих, как да бъдат изхарчени, кой да ги реализира и така нататък. Нямаме такова нещо при нас. При нас в най-добрия случай арт-директора или креатив-директора взима това решение. Арт-директора е човека, който решава дадена продукция в каква артистична посока да бъде насочена, дали ще ползваме благодаря, или магарета, благодаря, много на време, или магарета, или точно кой червен кон ще се ползва, защото червена е дрехата и на еди си кой там в бекграунда, една жена с зелено чадърче в края и трябва да мине отпред червен кон, само дето няма такова нещо. И тогава се включва обаче другия, като няма червен кон. Креатив директора е човека в рекламната агенция, който се занимава с измисленето на нещата или поне даването на соката на тези, които измислят нещата. Това са копирайтери, само че те много често не присъстват на снимането, на снимачния процес, но много често присъстват. Сега не знам, Пепси, какво ще кажеш?
Кажи ли, че кога днева бързи присъстват? Да. Та, всъщност, креатив директор е в повечето случаи в България човека, който решава кой ще бъде фотографа, илюстратора, дизайнера, режисьора или така нататък, който ще изпълни дадената задача, защото това му е стила, така работи, много добре снима хора, много добре снима коне или така нататък. Асистентите, както разбрахте, не може без тях. Просто те са една купча на асистенти. Всеки фотограф си има много асистенти. На последната ми работа аз имах цели 8. Включително един само за да ми носи кафета, аз ден накрая бях до тук от кафета, защото той постоянно. Няма какво друго да прави, трябва да си изкара първите човек. Започваме с стилистите. Това са вече артистите в цялата работа. Стилист на костюми, стилист реквизит, стилист декор. Знаете, има и фуд стилист, в смисъл стилист на храни, стилист на каквото може да сетите. Стилист на ръце, стилист на ногти, стилист на каквото може да сетите, има стилист за това нещо. В различната задача, в зависимост от задачата си има различни видове стилисти. Това са хора, които работят абсолютно нон-стоп с креатив директора, арт-директора и с фотографа. Едно към едно. В смисъл, всяко нещо, всяко движение, всяко нещо бива решавано задружно с тях. В зависимост от продукцията. Стилист-дизайнера е най-големият артист. Бягайте от него. Гарантирано. Видите ли такъв без да винява? Горе-долу също с математиката. Това е човека, по принцип, когато има нещо, което трябва да бъде решено, от сорта, примерно, трябва да снимаме за Междузвездни войни. Никой не е чувал за Междузвездни войни, но трябва да създадем такъв тип свят. Стилиста-дизайнера решава какво ще представлява този свят. Грим коса. Ясно. Всеки един от тях, както стилистите, както гримьорите, както фризьорите си имат асистенти, както знаете, много често. Осветителя е нещо, което се сблъсках с него в щатите. Осветителя е човека, който ти не пипаш, като фотограф в голяма продукция, ти не пипаш осветление, не местиш статив, не буташ лампа, не буташ нищо, абсолютно нищо. Осветителя има задача, тази задача. Аз си понечил да вземеш, да изместиш нещо, той те бие през ръцете, защото му взимаш хляба. Ти взимаш неговите 500 долара, които взима този ден той, за които са в цялата продукция. Той се блъска и си храни семейството с това нещо. Ти не пипаш, нямаш право. Ти си артист и ти само командваш. Той е човека, който слага софтбоксове, развинтва кружки, слага чадъри, каквото са сетите. Грипаджията е най-болният човек, както разбирате пъстинката. Грипаджията е човека, който си ходи с... Много интересно нещо, което се сблъска за първи път в щатите, също така е професионалните фотоасистенти. Те не са фотографи. Професионалният фотоасистент си ходи със собственото си тиксо, собствения си пирон, собствената си секретна игла и собственото си куфърче с инструменти. Той няма да бъде никога фотограф. Той не иска да бъде фотограф. Той иска да бъде професионален асистент и да работи по колкото се може по-големи продукции. Та грипаджията в най-добрия случай е точно такъв човек. Това е човека, който се грижи за да не се спъш кабелите и нещата да седят там, където са поставени, нали, по-начално. Нали, да няма падания, ставания и така нататък. Подковата на коня да се махне, после да се сложи обратно и така. Камерамана е, това е най-любимото ми нещо. Откакто почнахме да камерите да стават все по-големи и по-тежки, камерамана е човека, който се грижи да ми сменя обективите, да ми подава камерата, в момента в който гледам сета, реализирам, нали, решавам какво ще се прави, само прави така и камерата се озовава в ръката ми, в дясната. Камерата се озовава в ръката ми, аз започвам да снимам. Не се занимавам с сменяне на обективи, почистване на лещи, сменяне на филми. Някой занимава ли с това? Знаете, ретушиста, между другото, предпоследното снимане в щатите се сблъсках и с нов вид артист в тая случка и това е колорист. Нещо, което е много странно. Това е човек, който прави color grading-а на картинките, който е различен от ретушиста. Но по принцип ретушиста е страшно важна случка. Започвам много да ги намразвам тия хора, защото някак си самички самоцелно си пробутаха път, не искам да обиждам никой, си пробутаха път в продукцията. Това са хората, които по цял ден се чуят какво да правят. Не излизат от къщи никога. Имат около 16 вида възглавници, на които да сядат пред компютъра си и обработват снимки. Наистина, за жалост има много хора в нормалния свят, където ретушиста е важна част от процеса. Много фешън фотографи в големия свят, в Нью-Йорк, наляво надясно, които нямат хубави картинки поради факта, че не могат да си позволят. В смисъл, имам предвид, нямат завършени хубави картинки, защото не могат да си позволят да платят на ретушист.
и си заснемали фешена и той си седи така, без да бъде ретуширан и дори не го показват. Защото не може да си позволят това нещо, затова ги мразя. Не ги мразя, шугам се. И препреса, както знаете, след там колористи и така нататък, са хората, които завършват нещата, за да излязат такива, както ги виждаме тук на стените и по списанията, и по билборите и така нататък. Билборите са абстрактно понятие, но да. Това беше малко по-техническа отплеска в това. Защо не мога да се визуализира това? Добре, ще ви го разкажа. Всъщност на тая картинка съм, тя се казва емпиричния метод или любителската фотография. На нея са, има изобразени картинки, които са очевидно красиви, не професионални, но са очевидно красиви. Емпиричният метод във фотографията е това, което бавно и тъжно всички любители достигат до него. Проба грешка. Рано или късно ти правиш хубава картинка. Това е всемирен закон. Ако направиш достатъчно гадни неща, все ще направиш една хубава. Кой ще подхилква там? по този повод. Емпиричният метод е страшно важно нещо. За да достигнеш до етап, в който... Не стана, не знам. Не, остави, не се занимава. Приключихме го това така начин. Ако ти се занимава, занимава се. Ето, проба грешка. Изключително важно е да може човек за да достигне до качествената фотография, той трябва да мине по пътя си. Примерно аз в момента, в наши дни, аз си вдигам камерата точно 3 пъти на месец. Наистина. Първият път това е жалко, по някакъв път не. Аз предпочитам да отида някъде да гледам, да поемам информация, без да снимам. И когато си вдигна камерата да направя нещо. Обаче, за да го докарам до това положение, аз съм снимал. Баби, котки, дядовци, цигани, скаруци и така нататък. Това е изключително важно за достигане на качествен материал, за да достигнеш до качествен... То не е свързано с идеята, то е по-скоро с да можеш да изпълниш правилното нещо. Това е за първото нещо, за което ви казах. Трябва да можеш да изградиш себе си като майстор. Ай, макар че е гадна дума това, но просто да натрупаш опита, да натрупаш познанията, рутината, за да можеш да развиваш това нещо. И когато ти хрумне това нещо сутринта до края на деня, да можеш да си го направиш. Затова изключително важно е точно този емпиричен метод. Проба грешка. Снимаш докато стане. Имам един познат колега, всички го познавате, няма да казвам кой е, който един ден ми се обажда, работейки някъде в Китай, и ми казва: "Ко правиш, бе?" И викам: "Добре съм, бачкам тук по някаква задача." Там пак някой се подхилка, защото знае кой е. И той викам: "Работи по някаква задачка." "Как върви?" "Върви нормално." "Ти какво правиш?" "Ами, ми е малко тъпо, защото..." Тук си търках микрофон. "Ми е малко тъпо, защото... Абе, нали знаеш как става, по някакъв път не можах да я свърша тази задача." "Ми, не знам как става по някакъв път." "Какво значи не можах да я свърша задачата?" "Нали си майстор, нали разбираш от тия неща, нали затова не имат Коско Джамти рекламни агенции, световни и така нататък. Как не можа да свърши задача? Какво значи това?" "Остави, че не е могъл, ами той е окей с това, че не е могъл." "Не можах да го разбера, какво иска да ми каже." "Нали знаеш по някакъв път как не става така, че не можеш да я свършиш?" Ако имаш достатъчно натрупани, гадни кадри, лоша фотография, че ще си се научил как се прави добрата фотография. Това е един от законите, които следвам аз. Изключително важен, изключително ценен закон. Нямаш право да се отпускаш и да кажеш: "Ми не можах да го направя, или не ми дойде идеята, или не ми хрумва, или нещо от сорта." Фърляш всичко, отиваш в люлин. За да ти дойде. Няма спасение. Това е положението. Трябва да се действа. Всички тия неща, които ви ги разказвам, те са някаква съвкупност и събирателно от това, което на мен ми се е случило с течение на годините. Сигурно една голяма част от вас са очаквали да чуят някаква рецепта или нямам представа какво за тези неща. А всъщност какво е? Гледаш, докато видиш магарето. Коне, магаре! Обаче ти, ако не си виждал магаре и не знаеш какво е това, защото има и такива хора, потенциално сигурен съм, че има такива хора, няма как да го познаят, което ще рече, че общата им култура е кофти. И трябва да поручват повече. Както забелявате, мога да ви говоря още много. Затова
Ако някой нещо пита, ще съм повече от щастлив да, и ако мога да отговоря, разбира се, да го направя. Моя път до тук, до това нещо, както разбрахте, едно изключително здраво бачкане, непрекъснато търсене, гледане, анализиране, незадоволяване с това с палеца, много вяра, трябва да вярваш, че това, което правиш, е най-правилното на тая планета, няма друг по-правилен от тебе, естествено оповавайки се на устоите, защото не мога да кажем, че полък не струва, след като се го признали цял свят, нали? Даже сигурен съм, че го признали няколко светове, толкова е напред. Голямо количество лоши направени снимки, които да не научат да правим хубави. И да сме готови да жертваме нещо. Наистина трябва да жертваме нещо от себе си, за да стигнем там, на където сме тръгнали. В момента, в който Тери влезе, се сетих за жертване на черен дроп, но... Та това е. Надявам се искрено, че не съм ви отекчил. Много съжалявам, че не можахме да отворим емпиричен метод, но ще го оставя отворен. Всеки мога да мине да си го види какво съм имал предвид. Ако... Заповядай. В най-добрия случай. Да, призьорки, гримьорки, не се еди. Може ли кажеш как се чувства, смисъл, интервявам, как не си се сблъсква с това? Каквото беше усещано, когато беше там? Как днес, че не трябва да питаш нищо? Това не ми беше за първи път, всъщност. Нали, това е най-пиковия момент. Но сблъсъка с първия път, наистина, аз съм по принцип като човек, който е ден. Аз не мога да седя и да чакам някой да се напъне. Има една страхотна книга, вчера го разказах в Пловдив, това за Американска нощ, в където се разказва за една американска продукция в Невада, която спира да функционира, всичко се спира, пък там се плащат стотици хиляди долари, примерно на час или нещо такова, защото човека, който мести този стол от тук до тук, го няма. Някъде е там. Никой не знае. Той го няма, всички спират и почват да се почесват. Аз това нещо не мога да си го представя просто. Как няма да го има този човек? Отиваш и взимаш стола и го преместваш. Това е най-нормалното нещо. Но не. В момента, в който преместиш този стол, ти обричаш децата му на глад. Така си е. А той го няма. Той го няма, защото чопли си носа някъде. Или нещо друго чопли. Заслужава ли ги тия долари? Това си е негова работа. Точно така. Аз нямам правото да взимам това решение вместо него. Аз съм човека, за който си взимам парите, храня си моите деца с тази работа. Негова се. И в началото ми беше ужасно трудно да видя фона как е на гънат там. И никой не го мърда да го оправи този фон. Ставам, запретам си по правилен начин гащите, защото при навеждането, нали? Навеждам се и си опъвам фона, за да няма драме. Всички ме гледате така. Он е дошъл от Нью Джерси, Коско Джамти, майстор там на профото, някакъв от големите инженери на профото, които са били в създаването на профото. Аз влизам, мам гащи, гледам лампата, оправяме малко и той така. После, понеже оправям две лампи, защото ме дразни, по едно време 2% при мен и каза, ти работил си стои, знаеш как се оправя? Викам, давай го, къде, защото пуф, го оправям. След малко идва още един друг и казва, той е статив, абе, как се върти? Нали? И аз викам, така, пуф, взимаш го, тук развиваш го, ма не го пое додолу, защото ще се щупи, нали? Тежко е това отгоре. И те седят така, ма гледат всички. И по едно време идва това от Нью Джерси и казва, ти кой си, вика, бе? Защо всички тебе те слушат? Викам, дай ми камерата, аз съм фотографа, нали? Пуф, нали? Шах, тотален шах, хората не знаят какво се случва. Други неща, викам, снимаме на 12-ти етаж, даже май по-нависоко, точно над Хъдзън Ривър в това, аз съм ви го разправил там на някой. Над Хъдзън Ривър опъваме един 20 квадрата плат. Горе, защото трябваше да не се виждат едни неща, едни други сенки ми хвърляха там, едни такива водни кули, дето събират вода. Както и да им казвам,
Опанете го туя, ма го застопорете долу, защото от Hudson River защото е студено, студения въздух се качва горе и се сбира с сблъска с топлия въздух и се получава течение и затова го фанете това по-здраво. То си е така. Нали? Не е ли така? И ние сме го учили с пети клас това. И всички си е така и гледате, така просто тогава. Как го знаеш това нещо? И даже аз като ме питаха как го знаеш това нещо, не знаех какво да им отговоря, не можах да ги разбера какво ме питат. Защото това е като А и Б за нас, нали? Ама все пак цялата тази организация някой трябва да измисли да е координира. Тоест има човек, който е наясно с... Естествено, че има. Има човек, който е наясно. Има хора за всички. За всичко. Просто отговора на нейния въпрос беше, че не ме свърта. И в началото ми беше много трудно да го направя. Човек се научава на лесното обаче. В момента, ела да ме видиш. Камерата, кафенцето, камерата, кафенцето, това кичурче там. И това е. На лесното се учи човек много бързо. Това е. Но аз го пожелавам на всички да работят в такива големи екипи. Наистина го пожелавам на всички. Освен пари, трябва много ентусиазъм. Защото има хора, които колкото и пари да им даш, те няма да си правят работа с кеф. Така че за да върви гладко едно нещо и да се изгражда, да се получа, да се дига все повече и повече като просто като качествена работа, като хубав продукт, трябва да има ентусиасти. Нашата всеобща задача е не да се занимаваме с едно нещо да върви гладко като фотографи, а нашата задача е картинките да са красиви и да обслужват правилната случка. Нищо друго. Има си хора за това, има си хора за това, има си хора и за това. И принципно, аз пропагандирам, знаете много добре, не ми е за първи път да го говоря това нещо, пропагандирам всички да обучават хората си, които поръчват нещата, че има нужда от фуд стилист, че има нужда от дизайнер стилист, няма нужда. Има нужда от целият този екип. И това е нещо, което, когато отидеш, примерно аз, клиент ми се обажда на мене по телефона да за работа в щатите и ме пита, дай си телефона на агента. На агента ми в Нью-Йорк. Чакай малко, нали ми се обадихте вече? Дай да говорим, какво ще правим? Не, телефона на агента. Агента ще се обадят на агента, той ще ми се обадят на мен. Не го прескачат агента. Той е като А и Б. По същия начин, когато кажеш грипаджия, той е като А и Б. Не може. Не може без грипаджия. Не може без втори, без трети, без пети асистент. Не може. Така се седят нещата. Такава е продукцията. Ако искате от мене да не си троя живота, да не троя ваше и да не троя живота на вашите потребители, на вашите клиенти, тия хора, които купуват хляба или ползват маратонките, не дейте да троите и мене. Това е процеса. Но това е, нали, оптималната случка. Малко по малко нещата се случват. Аз го виждам. Ходейки някъде, връщайки се, аз го виждам. Не навсякъде, но се случва. Преди да си купиш агент, имаш ясно си платиш, как се планираш? Да знаеш къде да отидеш, как да се изрекламираш, какво да направиш, как да накараш хората да повярват в тебе, да те видят и да повярват в тебе, е един много сложен процес. На мен ми костваше повече от 5-6 години и съм далеч от момента да кажа, че нямам нужда вече от това да се рекламирам. Не е така. Всички знаете, че това е нескончаем процес. Преди да отида някъде и в момента да имам 5 агента, които да ме искат да подпишат с мене, преди да ме има в еди си кои каталози, преди да ме има на еди си кои сайтове, които са най-големите и най-качествените сайтове в света, в Северна Америка или където и да било друго, ми костваше доста време да се блъскам. Доста време, доста усилия, доста пари, докато разбера къде трябва да си пусна нещата. Защото аз съм еди си какъв концептуален рекламен фотограф, една от силите на мене ми е да измислям нещата. Съответно, малко по-трудно меля брашно с хора, които вече са измислили нещата, които са повечето случаи рекламните агенции. По-добре меля брашно с крайния клиент, примерно. И затова нямах защо да се рекламирам на рекламите. Говорите съвсем теоретично. Да се рекламирам пред рекламните агенции, като повече ми е важно и по-хубаво неща се получават, когато работя директно с крайния клиент. Примерно, нали, може и да не е така. Зависи от задачата пак. Но ми костваше доста време да оцеля къде се случват нещата, как се случват и пак да не се повтарям. Здраво блъскане е това нещо.
търсене, пробване, търсене, пробване, като не те харесаш, отиваш, пак правиш. И не трябва да пропускаш шанс. Видиш ли го шанса, стреляш нататък. Ако имаш амбицията нужната, вярата в себе си, правилната посока, вярваш, че това, което правиш е най-доброто, както казах, на света, в твоята сфера, отиваш и стреляш. Това е. Пътеката е много, аз мога веднага да ти, да ти обрисувам точно къде съм минал, как съм минал, какво се е случило и така нататък. Това ще отнеме много повече време, но здраво проучване, много гледане на коне. Това е. Просто трябва да търсиш и да знаеш какво се случва. Пътеката наистина е много дълга. В момента съм от 4 години съм в селекция. Топ 200 дигитални артисти в света, селектиран благодарение на тези ми пътувания. От тази година съм топ 155 селектирани рекламни фотографии в Северна Америка. 100 000 там някакви награди взех. Станах не знам колко си в 5% най-добри фотографии, каквото ще да значи това най-добри фотографии. В света съм селектиран. И това е дълъг процес. Няма да дойде някой при тебе да каже: ух, че ма кефиш, от когато чакам. Няма да сладиш, няма да се случи това нещо. Това е, ти се набиваш, просто народът е презадоволен. То до такава степен има. Преди да се намеря агент, преди да сключа договор с агент, когато ходих на тези портфолио ревюта в Нью-Йорк, откъдето всъщност тръгна цялото ми пътуване по света, хората ми казаха: о, мале, жестоки неща правиш, много са готини, много интересно, много такова нещо не сме виждали, приличаш малко на Димитри Данило, приличаш на този, приличаш на оня, носиш този ефект, много готино. Обаче, откъде каза, че си? В смисъл, аз също се кефя на, това го използвам много като метафора, много се кефя на тайландския масаж и на тайландските масажистки. Ама те са в Тайланд, нали? Не ми вършат никаква работа. Така че, ти си готин тип, много добре работиш, обаче си там, агента няма какво да те прави, ти си в България, каквото и България. Буквално България на световната сцена, на фотографията е не девета, ами не знам, 19-та дупка на кавала. Наистина, просто сме много назад в това. Ами да, но пробиват, въпреки това се получава, пробиват. Ние познаваме всички наши добре работещи фотографи, долу Гаро Кашишан е един от тях. Да, добро място да правиш портфолио, но не и да работиш. Точно така, да. Не, всъщност, зависи, наистина, тук с съвсем много малко усилия може да направиш нещо, което в Нью-Йорк ще ти коства чудовищна. Да, но в крайна сметка какво ще правиш с твоя портфолио, като го направиш? Ти трябва да го ползваш, да го покажеш някъде, да го изстреляш на някои места, трябва да го хората да го видят. И като го видят, те трябва да могат да го ползват, защото като тебе има на съседната улица в Нью-Йорк 30 такива. Нали, и те са много по-удобни. Нали, аз предпочитам да си взема един американски масаж, отколкото да си мисля за тайландския, който е на край на света. Нали? Това още не ме грее. Така че трябва да си на правилното място, в правилното време, по правилния начин. Кратко отговаряне на въпросите. Да, не. Беше пълен хаос. Рекламирах се на където видя. Наистина, рекламирах се $100 тук, $120 там, тук това, тук онова, докато се ориентирам. Имах, дори попадах на такива пирамиди. Съвсем сериозно, той има такива. Ела тук, дай ми $670 за годината, аз ще рекламирам 12 месеца. Да, аз ги рекламират един месец, повече ги няма. Нито домейн, нито нищо, нито коин. Какво се случва? Иначе като им влезеш на сайта, всичко барнато направено. Luxembourg, не знам дали го знаете това. Направо швейцарци. Трагедия. Луди пари отидаха там, толкова. И случват се такива неща, нормално е. Но преди да знам, че искам да вляза там и да налея страшно много пари, примерно в EDH, тези, които са американците, или в Workbook, или в някои от другите Book, или така нататък, Boulevard Select, които са сега излязаха. Това са страшно много пари. Те да те стопанисват една година, на теб ти струва $9,000-$10,000 на година. За да се рекламираш на правилното място. Ти си ги избиваш много бързо, нали, с една работа, на правилната работа и така нататък, но за да достигнеш до там, аз минах през... имаше една лекция, която водих преди, не си спомням, преди 3 месеца, 2 ли месеца, или къде беше, не си спомням, в Фотосвят на Трейман, това. В плюс това, да, точно така, което беше точно за това нещо. Тя беше точно за пътя, по който съм минал, агенциите, които ходих, къде си заслужава да се дадат пари, къде не си заслужава, колко се заслужава и така нататък.
Доста съм се блъскал наистина, за да го докарам на това положение, но това положение е много далече от това, което трябва да е. Има много път да вървя още. Това е абсолютно сигурно. Едва ли някой свършва този път. Ако може да допълна въпроса на неговия, защото той всъщност няма еднозначен отговор според мен лично, но аз ще питам нещо конкретно. Бидейки базиран в България преди да решиш да, нали, да купаеш по-конкретно в чужбина, получавал ли, смисъл, сработвало ли е промотирането ти през, да речем, американски или, да речем, европейски сайт, няма никакво значение в момента, да те намерят там и да те поръчат да реализираш продукция тук? Да. Сработвало е достатъчно, колкото да ми избие инвестицията в тези неща, които съм дал. Имал съм случай, който ми се обажда някаква продукция в Европа и казва, знаеш, че ще снимаме в Полша, айде натам. Или пък имат продукция, украинска продукция, Боре, с тебе ли бяхме на... Не, с Жорето май бяхме на украинската продукция и снимат в България. Клиента не знам откъде си там беше от някъде, идва до тук, снимаме, работим и така. Има го това нещо. Има го дълъг процес е. Аз винаги пропагандирам това нещо. Човек трябва да се даде отговор на семплия въпрос. На къде е тръгнал, за колко време е тръгнал. Ти дали си спринтьор на 100 метра или си маратонец? Дали мислиш да вземеш 5 фотоапарата, да тичаш 100 метра, да снимеш 5 неща и след това да ги фърлиш и да тръгнеш да занимаваш нещо друго? Или си мислиш да го правиш това нещо, докато можеш да дишаш? Така че човек трябва да си даде отговор на този въпрос. Аз за дългия път ли съм или съм за кратко? Ако си за дългия път, когато започнеш да наливаш по 600, по 500, по 1000, по 10 000 в това нещо, просто го прави. Почнал ли си, го прави до дупка. Няма начин да не се възвърне. Няма начин. Хора, ви това го знаете всички. Няма човек, който да не е почнал и да не е направил. Това е просто закон. С каквото и да било това. Най-големият зор е почването, естествено. И после един момент, който трябва да издържиш. И после още един, дето... Как те избираш, кога си достатъчно добър да се представиш на световна сцена? Може би Дженифър ще може да ти отговори еднозначно на това нещо, да ти кажа честно, но примерно винаги съм се чудил как може да кажат, че селектират примерно 155 фотографа в тая Америка и това са най-добрите. Точка по въпроса. Като очевидно има много повече хора, които може да си позволя да дадат тия пари. Има ценз. Има хора, които като Дженифър ежедневно преглеждат милиони хора, милиони фотографии в различни сфери, в различни всеки. Този бил еди си какъв артист, снима по-добре навънка обърнати колена. А пък другия не ги умерял тия работи. Сега. Нали, не съм аз човек, който мога да каже. Аз трябва да вярвам и да пробвам. Никога не мога да разбереш дали си достатъчно добър. Аз до ден днешен не мога да разбера дали съм достатъчно добър. Аз правя това, в което вярвам, че трябва да бъде направено. Изпълнявам го по начина, по който мога. На максимум всички хора, които са работили с мен, знаят какъв гърче. Няма лабало. Не са крии. Правя го на максимум. Не, просто нямаш право да клекнеш. В момента, в който клекнеш, ще бъдеш изпаднал от системата. Наистина, колелото се върти и ти ще изпаднеш, няма да разбереш какво се е случило. Така че вярваш и пробваш. Чуда се защо всички шейхове не участват в тази класация. Примерно дете снимат чайки или там, какво снимат шейхове, камили сигурно. Що не участват в това нещо? Що ги няма в тази 155 класация, като могат да си позволят 15 000 долара, примерно, които това струва. Има ценз. Има 15 Дженифърки наредени в редица, които решават ти дали можеш или не можеш да влезеш в тази класация. Дали ти си добър. Не забравяйте обаче, че най-добър фотограф, много ме дразни някой дойде при мене, като се срещнем с някой, казва, това е Любо Сергеев, той е най. Какъв най? Какво значи най? Аз не мога да снимам всичко. Аз снимам моята си част. Аз бъкъл не разбирам от пейзажи. Не мога да снимам това. Примерно им познавам десетки хора, които снимат по-добро бюти от мене. Портретисти по-добри или каквото и да било. Да не кажа за коне, нали? Няма как да знаеш и да бъдеш най. Ти трябва да вярваш, че твоето нещо, което правиш, го правиш максимално добре и го показваш на света. Показваш го на света,
освен, нали, че за всеки влак си има пътници, все някой ще ти хареса тъпата Камила, има и друго, нали, осланяйки се на универсални символи, те ще бъдат красиви нещата. Аз в това нещо вярвам. Така че, аз мисля, че си готов да отидеш там, пред себе си. Така че трябва да пробваш. Не, аз се развивам в друга сфера, просто... Да, не, мислята ми, че всеки е готов. Едно въпросче. Много ли е случай, където, макар офертата му се получава директно към добра, си отказвал заради, примерно, това несъгласие с композиции на самите снимки и разни такива други детайли? И как човек да е разположен, когато е жена, мъж? Нито веднъж. Просто защото аз самия съм изключително дипломатичен и мека Мария. Не, шегувам се. Не, просто съм хрисим, много хрисим и ще се извъртя на 1000%, ще извъртя всичките хора, всичките мои екипи, обаче ще го направим така, както е правилно, не както на някой му е скимнало. Този продукт ще отиде някъде. Не, с това не правя компромис. Определено така да кажа, с лека ръка махаме го, нещо не стана, нали? Не можах да го направя този път или това бяло, по принцип беше бяло, ама не знам, що слънцето стана днеска по-странно и излезе синьо, нали? Какво му стана той слънце, нали? Не е в мен проблем, просто слънцето е криво. Днеска просто е малко по-синьо. Не правя компромиси с тия неща, никога, няма как, защото едно нещо имаме на тая планета и това си е името ни, когато става въпрос за професионален това. Парите идват и отиват. Хората, с които работим, идват и отиват. Но името ти нямаш право да се гавриш с него. Правото не се гавриш с идеята. О, да. Да, това даже се случва много често. Несъгласие, нещо не мога да се разберем с идеята, но не нещо да не мога... Не имам предвид, примерно, характера на рекламирането. Ами аз като... рекламен фотограф, много рядко се отказвам от нещо, най-малкото защото когато клиентът дойде при мен, той вече знае какво да очаква. Аз съм изграден като стил, като работа. Той идва при мен и знае какво ще очаква. Не може да дойде при мен и да ми каже, засними ми пейзажи, нали, както стана на въпрос, или отиди ми засними подводна фотография, или искам да ми направиш набор от половината червени рибки в Черно море. Не разбирам от това нещо. Имам предвид продукт, който популяризира идеи, с фирма, която е известна с увреждане на околната. Не, смисъл, не. Аз съм гаден, неморален и неетичен тип. Тъпо комерциална копия. Не. Принципно не си спомням да съм имал такава случка, а пък и в крайна сметка, нали... Не, наистина не се сещам да съм имал някакви такива неща. Сигурен съм, понеже имам неща, в които вярвам много силно. Да. Има неща, в които вярвам наистина много силно и няма как да ми променят мнението в дадена посока. Сигурно бих отказал, но в момента наистина не се сещам за нещо, което така да ми каже, да ме откаже. Наистина, така. Да съм казал, това ме... А не, имало е. Имало е да кажа, това ми е гадно и не ми се снима. Да, имало е. Имало е леко неморални неща, да не изпадам в подробности. Да, които съм... Разбрах, да. Това, в тази гледна точка, сега даже като се замисля, имало е такива неща. Имало е неща, с които просто не искам да си свързвам името. Това е. Определено. Иначе теорията ми за войната, дето преди малко ви казах, една много интересна статистика четах преди години и ми се запечатала в главата. За това как по време на Втората световна война, много обичам да го разказвам това нещо, няма да ви го спестя. По време на Втората световна война, на някой съм ги разказвал, статистиката сочи, че най-добрите войници са били хора с хуманни професии. Учители, доктори, актьори, ако щеш. Хора, които обичат това, което правят, хора с принципи. Хора, които обичат това, което правят, да го правят на максимум добре. Какво значи обаче да си добър войник? По-качествено да унищожаваш противниковите войници. И както в един момент си човек, който се грижи и се дава мило и драго да спасява човека като човек. Нещата се обръщат на 180 градуса и ти правиш точно обратното нещо, със същата сила, вярвайки в него и със същия интензитет. И всъщност, както ставаш най-готиния, както си човека, който спасява животи, абсолютно по същия начин спасяваш, унищожаваш животи. Само заради факта, че просто
разбиранията са тотално променени по време на война. За да не завършам с това, което е много гадно, мисля да се върна към конете отново. Много ви благодаря за вниманието. Надявам се, не съм ви отекчил още веднъж. Не знам колко от вас ще дойдат на воркшопа. Ще правим много интересни работи на 12 и 13. След има-няма две седмици. Надявам се, това нещо ви е било полезно. Всички може да ме намерите в Фейсбук и да ми питате някакви неща, както за това. А, да, извиня. Сети се за нещо в началото. Какви са критериите за правилните книги? Оф. Аз ви казах, че явно някои от вас са решили, че ще ви дам рецепта, но няма как да ви дам рецепта. Точно така, да. Точно така, да. Но просто трябва да се чете. Трябва да се чете, защото това... Аз съм класик, аз харесвам класиците. Не харесвам шантави неща, ама до такава степен шантави, че нали, да са на ръба на разбирането. По принцип не гледам толкова авангардни неща, колкото да гледам нещо класическо. Примерно никога при живота си не съм прочел една психологическа книга, въпреки че съм завършил психология по образование. Всичките си заключения за света, живота и така нататък съм ги взел от художествена литература. Ма наистина не съм прочел една книга, която започва сега ще ви разкажа как се живее добре и примерно там, какво беше за супата за душата или какво беше там. Она. Такива неща. Но това съм аз. Не смятам да ви дам правило кое как се прави и как трябва да дишаш, кой крак пред кой как се крак се слага, за да ходиш правилно. Това си е твоя работа. Това, което мога да кажа на всички е, че всичките сте готови да отидете на този пазар. Това е абсолютно гарантирано. И сега, и утре. Просто това на колко голям пазар ще отидеш е въпрос на твоите размери в този момент. Утре размерите ще станат по-големи, ще имаш нужда от по-голям пазар. Гърбината да ти е здрава, защото камерите почват да тежат все повече и повече. Имам си камера, мен, да. Благодаря много.